Пух определено е първия пациент в България. Нашия първи пациент. Това отваря голяма врата за възможности за други пациенти, които може да третираме. В момента резултатът е повече чудесен. С много бързо функционално възстановяване и много добро приемане на имплантите. Не просто технически, и поведенчески. Етологията на живота показва абсолютно приспособяване към новите обстоятелства. И аз вярвам, че всичко ще е наред. От 2, 3, 5 години, 10 години могат да изкарат имплантите. Но това вече е въпрос на функция на теглото, на активността на пациента и въпрос на шанс, разбира се. Но в момента е оптимален. Нещата са оптимални при пух.